началото един натиск да осъществи, чрез който да получи в момента с една идея по-разменени роли в сравнение с първият двубой. Двата тима тук изключително голям късмет, можем да кажем, че покрива Лудогорец. При всички случаи не трябва да има по никакъв начин подценяване на този противник за Лудогорец, защото всичко тогавашното ляво криво, друго беше то, разбира се, в първия сблъсък не беше Кирил Десподов. Ето тук е една чудесна възможност. Би трябвало да има сериозно преимущество. Кирил Десподов в ситуация един на един се оплете тук срещу Харайш, футболиста от Либия. Сега влиза вече в наказателното поле. Чудесно подаване в играта им Каули Оливера. Чудесно двойно подаване с Пиеро Сотирио. Възможност за Алекс Антана. Има много силен изстрел той. Спас Делев. Хубаво подаване към Кирил Десподов вече в наказателното поле. Ситуация един на един, стреля и топката минава на сантиметри. И това рано или късно би трябвало. Пръв стигнал топката. Отново сме извън наказателното поле. Сега страхотна възможност за Каули. Та, за Сутиеска атака чрез Стрикович, който подава, можем да кажем, по диагонала. А сега тук опасността въобще не е приключила. Така че и провокациите, ако щете, ще бъдат повече. И атаките с централния защитник на тима Стрикович. Домакия на стадиона не беше виждал никакви други малко по-съвременни методи за поддръжка на тревното покритие. Това трябва да бъде шансът, който Лудогорец се възползва. Пиеро Сотирио беше точният човек на точното място, за да може при добавката да открие резултата и да направи резултата 3-0. Английските коментатори имат един израз, които дават лиценз за съоръжението да бъде домакин на сблъсък от европейските клубни турнири. Пиеро Сотирио в опита си да отбележи второ попадение в срещата. Кипас малко по-назад е дошъл за Пиеро Сотирио. Дали пък няма Сотирио отново? Опита се сякаш. Ето го именно 18-годишния Саад Мохамед. Да видим пък какво толкова притежава младия футболист. Със сигурно самочувствие.